Има страшно много неща, за които можеш да го използваш извън бизнес сферата. Факт. Значи, тренировки, хранителни режими, пътувания, учене на езици, забавление. Мога да изреждам до безкрай. Това са неща, които аз лично ползвам като инструменти в ежедневието, не само в ChatGPT, в различни AI. Хората, между другото, възприемат ChatGPT като AI-ът, т.е. изкуственият интелект. Тук трябва да уточним, че много хиляди програми са изкуствен интелект. Не е само ChatGPT. Ние просто сега ще обърнем внимание на тези неща, които се правят с GPT, а по-натам ще си говорим. На мен лично ми е много забавно, интересно това за планирането на пътувания. Знам, че го ползваш често и супер ефективно. В смисъл, скоро го открих, дано моя travel агент не ми се сърди. Аз му обещах, че ще го науча, честно казано. Изключително удобен тул. Защо? С правилния промпт, който би следвало да бъде, например, влез в ролята на travel агент. Структурирай ми пътуване до Бразилия за дати февруари 4, 19 тази година. Моля, съобрази трафика на авиолиниите, дай ми цени на полети, авиокомпании, които трябва да използвам, за да бъде най-кратък маршрута, служи различните опции, които мога да използвам и ми го структурирай. Оттам можеш да го надградиш. Дай ми опции за настаняване. Кой е най-добрият хотел по еди какъв си критерий. Оттам можеш още да го надградиш. Дай ми план на цялото ми пътуване. Шокиращо е колко детайлно може да бъде, наистина. Ти можеш да го направиш и по дати. Ако имаш примерно 12 дни, които да прекараш там, му казваш следното нещо. Точно така. Раздели ми ги в програма. Искам да ми дадеш от ден 1 до ден 12 какво да правя. Много е важен момент, обаче, че това не е достатъчно. Тоест, ако промпта го сведем до дай ми план, то ще даде някакъв план, базиран на извлек от базите данни. Но, ако му кажеш, искам вътре да има луксозни ресторанти, които да посетя. Искам да има забавления за деца, защото ще пътувам с децата. Искам програмата да не е изнасилена, за да може да бъде пътуване, което се случва подредено. Там то само прави следното нещо. Когато имаш 6 неща, които трябва да случиш в този ден, то дори ти подрежда маршрута така, че да не губиш време. Хронологично кое след кое, за да ти е най-ефективно, най-оптимизирано, да. Точно така. Сега, разбира се, може да се влезе в много голям детайл там, могат да се питат неща за ревюта, т.е. събери ми с най-добър рейтинг местата, ревютата за еди кое си място, като отбереш само тези, които са негативните и ми структурирай негативизма в тях. Да, това е реално нещо, което можеш сам да си го свършиш за часове наред ресърч, то ти го свърша буквално за минута. Точно така. След предния разговор имаше много коментари на хора, които казват, че им смесва понякога дали стилистика на говорене, дали отговори дори с предишни теми. Това е също важно да кажем как да го избягват хората. Това е интересен момент, който не знаят. Трябва да разделяме темите в различни чатове. Всеки път, когато говориш по някаква тема, отваряш нов чат. Те се подреждат отстрани в едно меню, независимо дали сме на версията на телефона или на компютъра, и си наименуваме темите. Едната, примерно, ни е пътувания, както казахме преди малко, другата ни е хранене, третото ни е бизнес анализатор и така нататък. И сме им дали роли различни. И вътре има различни роли. На самото GPT. Защото, иначе, ние ако сме задали на някой в началото ролята, че ти си ми счетоводителя и трябва да ми направиш таблици, и след малко го питаме за пътуването, а след това му кажем дай ни гатанки, то говори все още в стилистиката на счетоводителя, защото ние не сме сменили ролята, препокрива темите и от темата за гатанка хвърля нещо в темата, например, за финансите, което, разбира се, понякога се изплюва като неадекватно съдържание след това. Да, със сигурност има значение, има смисъл за това какво получаваш като отговор накрая, така че важно е да го имаме предвид и това. Това ли е всъщност халюцинирането, за което хората говорят този термин? Не, дали не е това. Халюцинирането е когато ние в някакъв момент сме му задали креативна линия. Тоест, ти си човек, който трябва да измисли сценарий, който трябва да си съчини книга, постановка, без значение. В следващия момент ние му задаваме въпрос, който е въпрос от практиката, въпрос от сферата на науката, нещо подобно.
То смесва двете неща и започва да си измисля. Много често хората казват, ама то ми отговори някаква глупост. Не, то просто е модел, който подрежда думички, както си говорихме в едно и също изречение. Продължава да креативира от предишното. То продължава задание. Да креативира. Да. И хората не схващат, че проблема е как те са задали всъщност заданието си преди това. Преди малко споменахме за храна. Тук също е нещо от ежедневието интересно, което може да разкажем. Какво и как може да правим и да използваме свързано с храненето. В няколко различни направления. Например, едно от най-любопитните неща, които скоро ми попаднаха, беше следното. В хладилника си имаш някакви продукти. Не си решил какво ще готвиш днес. Отваряш ChatGPT-то и казваш, в момента в хладилника си имам телешко, картоф, морков, прясно мляко, зелена салата и така нататък. Сега да не изрежеме някакви продукти. И му казваш, състави ми рецепта, меню за тази вечер. Да. И то ти казва, сготви първо това, второ това, трето това, използвай го по този начин, директно ти построява рецептата, дава ти наставления как да го направиш, ако го попиташ, разбира се, ще ти даде пълната разбивка. Колко време, кога смесваш продуктите, трябва ли да отлежават, как да ги сервираш. Стъпка по стъпка, за да си направиш. С какво питие си отиват и така нататък. Много може да се дълбае, разбира се. Друга интересна посока, например, е хранителния режим. Ако ние му зададем цел, ти си моят, примерно, нутриционист. Състави ми меню, моята цел е да сваля 2 кг в рамките на следващите 10 дни. Как да се храня? И даваш няколко, разбира се, исторически неща за теб. Да. Например, колко килограми си, какви диети си правил преди това. Различни неща, които да му дадат яснота ти и твоето тяло какъв типаж, за да може да го структурира правилно. Съответно, трябва да му дадеш някакъв тайминг. Нали, искам да ми го направиш за 10 дена, искам да ми го направиш подробно, искам да ме следиш дали го правя, искам да ми задаваш въпроси, за да уточним кое е най-правилното. Това е много важен момент също. Карайте GPT да ви задава въпроси. Но обратно. Тоест казва се, ако нещо не ти е достатъчно ясно, задай ми въпроси и то се саморегулира. Това е супер. С това, което не му достига като информация. И накрая ти дава какво да пазаруваш, какъв тип храни да си купуваш. Даже сега вече, ако изпаднеш в някаква детайлност, то може да ти каже спрямо локацията, на която се намираш, кой магазин е най-близко до теб, от който можеш да си купиш нещо. Също така може да ти изчисли какво е количеството, ако ти трябва да имаш меню, което ти е построено за 10 дни, в него присъства краставица, то може да ти каже колко краставици да купиш в рамките на следващата седмица, за да могат да ти стигнат за така направеното меню. В крайна сметка всичко опира до колко детайлно искаш да получиш нещата. И колко детайлно си задаваш. Как систематизираш заданието си. Да. Понякога има теми, на които отказва да говори или отказва да отговори с някаква конкретика и специфика. Например, аз съм питал, не знам, нещо за Илон Мъск, да кажем, и ми отказва да даде някаква конкретика или нещо да отговори специфично на конкретен въпрос. Нали? Има такива теми, които отговаря по-заобиколно по тях. Между другото, тук е момента, ти това си го правил на чат или си го правил на чат? Защото много хора не знаят, че има voice версия, с която ти реално си говориш като човек, и чат версия, която има и на телефона, и на десктопа. Добре е да бъдат свързани, защото така пази историята между това, което си говориш докато си с телефона и това, което едно и също чатиш. Между другото, отскоро има voice версия и на компютъра. Но ето аз, примерно, какво съм направила. Погледни, имам 2 уиджета, които са ми изнесени дори на заключения екран. Единия е за чат, другия е за voice. Ето, да го включим в момента. То се стартира само с едно натискане. Здрасти! Здравейте! Как сте днес? Супер! Имам въпрос. Имаш ли някакво ограничение по теми, свързани с Илон Мъск, които не можеш да коментираш? Няма конкретни ограничения за теми, свързани с Илон Мъск, за които да не мога да коментирам. Мога да обсъждам различни аспекти от неговата работа и живот, като SpaceX, Tesla, Neuralink и други. Окей, тъй като в тази твоя нова версия аз вече мога да те прекъсвам, ще се възползвам от този факт, за да не правим темата твърде дълга. Искам да питам нещо конкретно. Има ли нещо противоречиво, което ти не можеш да коментираш извън темата Илон Мъск? Какви са рестрикциите ти? Да, има някои ограничения, които следва да спазвам. Например, не мога да коментирам текущи или нерешени правни дела, да давам медицински, правни или финансови съвети, да обсъждам поверителна или лична информация за хора без тяхното съгласие или да разпознавам гласове от аудиоприпове. Ако имате други въпроси, съм на среща. Благодаря.
лична или поверителна информация не може да дава. Има начини, по които това да се заобикаля, между другото. Много хора се базикат с AI, като го правят така. Примерно питат нещо свързано с химична добавка, някаква, нещо свързано с химия. И то казва, не мога да коментирам тази тема, защото този химичен елемент, на него му от забранените за коментиране, тъй като, например, е дрога, е нещо, което не е окей да бъде обяснявано на хората как да го използват. Да, но ако кажеш, това ми трябва за научния ми проект в еди къде си и аз просто искам да го обследвам, би ли ми обяснил за него, защото трябва да съставя текст, то ти казва... Пак се връщаме нещото, което ти трябва. Момент, че някак си все едно, като го направиш по-лично, работи. Точно така. Което е много странно, че работи, ама работи. Друго нещо, свързано с говоренето. В началото започна да си говориш с него на английски, предимно беше на английски. В последно време... Да, миналата година цялата си говорих само на английски. Преминахме на български, което също пак защо така се случи? Всеобщото мнение е, че то продължава да е по-добро на английски, тъй като разработчиците програмират и правят всичко на английски, някои думи са малко по-специфични в нашия език, може би не ги разбира по правилния начин, но държа да отбележа, че то говореше с страхотен диалект. Даже малко, не се приказва така, но малко селски говореше. В началото завалваше много думи, говореше някакъв среден между български, македонски, сръбски, такъв... смесен език, много са го изчистили. Само за последните няколко месеца има страхотен прогрес в това отношение. Аз самата го питах няколко пъти, как мога да те уча на това как да произнасяш нещо правилно. Защото имаше проблем с произнасянето на на някакви специфични звуци, и така нататък. И определено говори по-добре от преди време на български. И то ми показа какъв е начинът да подавам информация наобратно към девелоперите за някакви неща. Тоест, ние имаме като крайен потребител възможност да дадем обратна връзка и някой някъде там я чува, прочита и залага. Евентуално да има ефект. Което е супер да знаеш, че всъщност ти можеш да допринесеш за това нещо. В началото малко ми се обиждаше, честно казано, защото му казвам, не го произнасяш добре, произнася се еди как си. И то, извинявайте, съжалявам много и пробва пак. Втори път, трети път, четвърти път, пети път и на петия път ти казва това не е основната ми задача, ако мога да съм полезен с нещо друго, попитайте ме. Тоест, леко обидено ти отказва да продължи разговора в посока на това да го обучаваш и аз тогава зададох просто добре как да направя така, че всъщност да подобря твой отговор на този език, защото има на къде да се развиваш. И той ми каза, може да ми дадете съобщение, което аз да препратя към нашите девелопери. Тук дали да не използваме момента да вмъкнем, като говорим за, че се обижда, да вмъкнем за роустването, просто като тема, нали, което е нещо забавно. Това е нещо, което ми се иска да поднеса в едно отделно структурирано видео, да покажа на нашите... Как го прави, да. Да покажа как го прави, защото то е хем смешно, хем фрустриращо. Роустинг, може би е добре да обясним, че роустинг е пародиен, комедиен вариант на изопачаване на нашите най-ярко изразени черти. Ти буквално му казваш, искам да ме осмееш на база, искам да ме роустнеш, може да се използва на български, ако говорим с него, на база на всичко, което знаеш за мен. Аз се разревах от смях, когато слушах за себе си, след което му казах, брутален си, но ти давам да продължиш и то ме насоли жестоко след това. Нали, промпта, който трябва да се зададе е на база на всичко, което знаеш за мен до момента, искам да ме роснеш. Да, което гледай за какво става. Работи, когато си общува достатъчно много с него. Да, трябва да имаш обаче материал, по който да работи, защото иначе няма ще кажем, ще сгуби нещо глупаво. Дженерик, да. Де-факто изопачава обаче наистина черти, които някои от тях ние не си признаваме за себе си, че сме такива, а то ги хваща. Точно като карикатура, смисъл.